Здравейте, скъпи преподаватели и участници! Днес ще ви представим нашия проект One Driver Fleet. Аз съм Мартин Лалов. Аз съм Момчил Дачев. И ние сме от 11 клас в 134 училище Димчо Девелянов с природни науки паралелка. Така, първо да поговорим малко за One Driver Fleet. Какъв е цел на нашия проект е... Само секунда. Ние искаме да решим един много важен проблем, световен, и смятаме, че намерихме нашето решение с помощта на много труд, изобретателност и експериментиране. А какъв проблема? Една такава колона от камиони изисква може би 30 професионални шофьори на камиони. Според статистиките за 2023 година, в световен мащаб има недостиг на над 3 милиона такива квалифицирани шофьори и се очаква тази цифра да се развие до 2028. Това поставя не само сериозни икономически, но и логистични предизвикателства. С други думи, човешкият ресурс вече не е достатъчен за направата на доставки, интернационално бива ли или не, за направата на доставки. Именно тук идва и ролята на технологиите. Цел на нашия проект е ние да създадем модел, който да работи, за да може да бъде използван за бъдещи автономни транспортни вериги. Ние разработихме прототип на автономно превозно средство, което се обявява през себе си с фиксирани дистанции и скорост, без необходимостта от човешка намеса. Идеята ни е вдъхновена от така наречените автономни конвои, групи от камиони, водени само от един шофьор, в които останалите се движат синхронизирано с него. Така, нашият проект е реализиран с помощта на тези две колички, които може да видите пред вас. Така. Тази количка си представете, че е водената количка, тя се движи напълно автономно, докато тази количка е камионът лидер. Той ще бъде управляван от квалифициран шофьор на камион. Тази количка следи камиона лидер напълно автономно, както казах преди малко, с помощта на този ултразвуков сензор, който изпраща ултразвукови вълни и засича за колко време ултразвуковите вълни ще върнат до него. По този начин засича дистанцията, необходима за транспорта. Сега ще ви покажем едно кратко видео, с което ще ви представим нашия прототип, преди да го видите в действие. Може да е малко шумно. В основата на нашия модел стои ултразвуков сензор, който, подобно на ехолокацията при прилепите, изпраща звуков импулс и засича времето за връщане на ехото. С тази информация хватката Arduino може да изчисли разстоянието на обекта от гледата. И когато този обект се отдалечи, увеличаването на дистанцията си засича и количката тръгва. А когато обектът спре и количката стигне до него, моторите се изключват и движението спира. А сега нека поговорим малко повече за компонентите на нашия прототип. Така, надолу край. Надолу, сравнително. Така, да поговорим малко за компонентите на нашия прототип. Да започнем с Arduino платката. Тази платка е главният мозък на нашата система. Това е моторен драйвер, който задвижва моторите, като подава логически хай сигнал към моторите, когато количката трябва да започне движение, и съответно лоу сигнал, когато количката трябва да спре своето движение. Ето това е въпросният ултразвуков сензор, който подава ултразвукови вълни и засича времето, за което те ще се върнат обратно при него. По този начин измерва дистанцията, необходима с крайния обект. А това тук са инфрачервени сензорите, са два на брой ляв и десен, като те, освен да отговарят за дистанцията, също така отговарят и за завиването на количката. Сега Момчил ще ви представи малко как е завива количката ни. Може да видите, че тя следи абсолютно правилно ръката му, на където си движи ръката, на там завива количката. Също така. Това е за завоите. Всичко се
и посоката на движение на количката чрез моторния драйвер RPM. Когато разстоянието между двата обекта е безопасно, гумите подават хай сигнал към моторите и количката тръгва. И когато се придвижи, Arduino изключва сигнала към моторите и тя спира. Така, сега, друго нещо, това както малко да си помогна така. Значи, това е много долу шаси и всичко кабелите свързват фактически сензорите към Arduino платката. Това е идеята. Кодът, който сме преработили, цели да създаде едно плавно движение на нашия прототип, без резки движения, тъй като в нормална среда ще е необходимо такова нещо. А сега, нека поговорим малко повече за кодът, който сме направили. Ето в първата част тук може да видите, тук сме дефинирали различните пинове на Arduino. Също така имаме няколко променливи, които сме променили, за да достигнем оптимално движение на нашата количка. А тук в тази част може да видите, че сме задали начин на работа на нашите мотори спрямо сигналите, които получават от ултразвуковия сензор. Втората половина от кода служи да обособи инфрачервените сензори и поставя условията, които да се движи, да спира и да завива в една от двете посоки, в зависимост от стойностите, които двата сензора заемат единици или нули. Нашата идея е само начало, защото тя би могла да бъде наградена с GPS модули, радиовръзка или Wi-Fi връзка или координация чрез облачни платформи. Така, реалният товарен транспорт би могъл да се осъществява чрез автономни конвои, по този начин намалявайки разходи и риска от човешки грешки. Добавянето на стабилизатори за скоростта, алгоритми за адаптивно поведение и също така AI биха помогнали на този прототип да се използва напълно добре в реална среда. Нашия проект не представя просто една количка. С нея, с този проект, ние представяме един възможен отговор на този глобален логистичен проблем. Важното за мен е, че тя не е просто достъпна, функционална, че тя е мащабируема. Така, на пръв поглед проектът може да изглежда малък, но той крие в себе си потенциал за нещо много по-голямо. За един автономен транспорт, за едно решение на глобален проблем. Просто това е едно от най-важните. На това се градат повечето икономики на държави и това е едно от най-важните неща, които може да бъдат решени. С добавата на нови сензори и различни други неща, както казах по-рано. Технологиите, когато бъдат водени от други идеи, могат да променят света. Дори само с една количка и няколко сензора и нашата променя. Силно се надяваме в бъдеще да можем да разработим не само този прототип и тази идея, но и много други подобни, с които да можем да променим света към нещо много по-добро. Благодарим за вниманието. Сега за въпроси. Някой има въпроси някакви. Благодаря ви много за демонстрацията, презентацията, цялостното участие. Колеги, имаме минутки за въпроси. Да, доктор Алфисов. Здравейте, чудесно е, че търсите решение на проблеми, световни проблеми. Моят въпрос е по-скоро свързан с сигурността. Ние знаем, че има вече подобни автомобили, които се движат автономно, но за съжаление проблемът със сигурността остава. Знаете, че предизвикат тежки катастрофи подобни автомобили. Това ми е първият въпрос. И вторият въпрос е дали тази количка може да се движи назад? Благодаря за въпросите. Нека първо говоря на първия въпрос. Относно сигурността. Да, наистина има автономни автомобили до момента, но идеята на нашия прототип е, имайте преди това много малък мащаб. В смисъл, може да се надгради много с повече сензори, с повече защити, с Wi-Fi системи.
Но идеята е, че ще бъде водена този целият конвой от автономни колички от един човек, няма да е от робот. Тоест, сигурността фактически пак пада върху плещите на шофьора. Ако се добавят достатъчно сензори, смятам, че би било безопасно, смятаме и двамата, че би било безопасно и системата би била напълно достатъчна, за да осигури тази безопасност. И смятам, че просто ще замени нуждата от работна ръка, тъй като липсва. И смятам, че ще е една добра крачка за напред. Относно втория въпрос, не сме направили да се движи назад в количествата ни, защото идеята ни беше, че демонстрацията ни изисква само за напред и за завой. Не сме се занимавали с това да правим да се движи назад. Благодаря за въпросите пак. Да разширим още малко технологичните въпроси. Имате ли идея за това, ако някой от количките в колоната, първо, доколко броя коли в колоната смятате, че могат да бъдат обслужвани по този начин, за да може адекватно да се движи цялата колона? Второ, ако някой от тези коли в колоната поради някаква причина получи повреда в сензора и не може да проследи тази пред нея, какво сте предвидели за количките, които са след повредената, и ако по някаква причина това движение в извънградски условия би било много добре оптимизирано, но в градска среда, ако имаме спиране на светофари или по някаква причина разкъсване на колоната, поставяне на друг предмет, преминаващ пешеходец някъде между колите в колоната, предвиждате ли някаква система, която да сигнализира за такъв тип проблеми и нарушаване на целостта на колона? Благодаря за въпросите отново. За първия въпрос, относно за какво количество камиони говорим. Спорове, наистина, не сме стигали до такива сметни, но смятаме, че би било... Мисля, че можем да издържим, много камиони може да се дадат, тъй като всичко е базирано на сензори. Това, което казахте относно повредата на един от камионите и сензорите му, за това смятаме, че ще е по-добре в бъдеще, евентуално или ако се направим по-голям мащаб, цялата тази система, всички тези конвои, които се движат автономно, да бъдат свързани към лидера с Wi-Fi, дали ще с Wi-Fi, дали ще с някаква връзка, тъй като ако се отдели единият камион, фактически сигнала да не го взимат от предния камион, а от камиона лидер, за да не стават такива проблеми. Това мисля, че решава този проблем, възможно най-много. Относно градската среда, смятам, че в момента конвоите като цяло, тези конвоите, камионите, те не се движат особено много в градска среда, че е забранено да се движат особено в центъра. Те се движат по-скоро по магистрали, относно светофари и такова, и тези такива ситуации. Пак лидера, когато намали скоростта, следва, че и колоната за него трябва също да намали скоростта с същите темпове и с спазване на безопасна дистанция. Но това относно с което казахте, че може да бъде засечена колоната, някой да влезе вътре, пак смятам, че се базира на Wi-Fi връзката или връзката, която ще има с лидера автономния камион. Надявам се да ви отговоря на въпросите. Благодаря ви. Минутка за последен въпрос. Ние казахме, че сме преработили кода, тъй като ние взехме един код, концепция, но примерен код точно така, както каза колегата ми Момчил, и го преработихме, тъй като имахме различни части. Например, инфрачервените ни сензори не са дигитални, са аналогови. Отнени супер много време да разберем тази грешка, тъй като не бяхме наясно с точния модел. Но успяхме да го преработим кода, за да проработи с аналогови сензори. Но да, като цяло е преработен. Имаме един пример базисен, по който сме работили. Благодаря за въпроса. Благодаря ви. Идеално.